Odborno sam na kvaneme. Andi, stoj, sabirame, ajde, sabiraj Zaro. Nikolo, stoj. Zaro, sabiri kam Andrej. Kada je trasi ga, Zaro? Dani, treba da zastaneš od Andi blisko. Daj, Andi. Bravo. Zaro, da mi znam si predstavljeno. Kada je trasi staneš? Първият път на Зарко Саме. Това е по-добре. Стефане, остави пред Калуян. Стефане, дай игра. Сам си бат, Стеф. Добре. Томи. Браво, тръгай. Ники, тръгай! Браво, Томи. Пасът в празото. Къде трябва да е? Трябва да целиш аута, не да целиш него. Пусти му е към аута, добре си. Андрей, топката не се поема към човек, поема се далече от него. Така, Томи. Анди, виждаш човек къде ти. Томи, зад него! Айде да вземем. Томи, топка гледаш. Браво, Ники! Само след това най-хубаво е да оцелим наш. Добре, силно, Никол. Силно. Вале, силно, бе! Браво, Томи, дай смело! Заре, пази я! Андрей, ти знаеш какво означава да ритми силно топ. Силно! Силно! Ари, Николас! Дай, Ники! Николас, пиш! Трябва да си в линията на защитата! Заре, отиви покри топката! Томи, къде ти е човека? Николас, отвори му обратния пас! Епа, не, заспа! Хората, Заре, влизай на вътре! Заре! Заре, да! Застани до защитника! До защитника! Стой, Андрей, не назад, Зара, не назад. Томи, няма как да, Томи, няма как да играем футбол от един метър. Казах ти, сидиш си далеч, Заро, като се засили да фърля, тогава скъсяваш. Айде напред ти тъча. Томи, къде ще тръгнеш? Ники! Койно, имаш калата, дай му е бързо. Дай на калата, Дани. Отваряй, Дани, на тази калата. Къде? Рисковане. Тръгай с нея, Дани! Дани, другото напред! Стефане, къде ти е човека? Стъпай, Стеф! Браво, Стефане, бързо на място! Ако не си, ти си седи! Дани, не се пази така, човек! Стефчо, макай! Зелени шапки, отиде на зелените шапки бързо. Още не! Още давай напред! Николас, айде! Айде сега да си на себе! Ника! Браво! Аз!
седо, Стефане, сад, Дани. Ники, стой, Ники, вратаре, не, Ники, застани срещу него. Никола, страдам от... Затвори го, Никола! Калуян. Ти ти ка,
Ай се буди са! Vive Coco. Hey.